Стига. Добре. Знаете ли вица за зайка? Не, Слави, не. Ще ни го кажеш ли? Аз не го знам вица за зайка. Това е велик виц. Значи вълка срещнал зайка и му казал: Зайо, ще изям. А зайка казал: гледай си работа, аз съм от Перник. Много е смешен виц. Много е смешен. Това е страхотен виц. Много смешен виц. Не го знаех, страхотен виц. Между другото, аз съм почетен гражданин на Перник. Не знам дали знаете. Да, знаеме. Утре какво ще правим, Слави? Аз предлагам утре да води Сиромахов. Това е жестока идея, Слави. Това е жестока идея. Добре, колеги, тръгвайте, ще се видим. Извинявай само да те питам, а кого да навикам още? Първо ми вземи чая, защото аз този чай сам ли да го държа? Не, Сам ли да го аз държа? ще го държа. Ако искате место ви, аз ще го пия. Тръгвай. Да, айде. Не ми пий от чая.